участието да се запознае начално с средина. Началото ми казах неща, но след ми кажа. Значи, имах щастието да се запозная с средина и наистина видях, че с помощта на хората тя действително се възстановява. Тоест, един пример, будна кома, който има шанс човек да се върне да стане като нас. Относно байкболда, по принцип снимката така може да не тя дали с текст. Тоест трябва да се прочете какво съм написал под снимката. Да ви кажа. По принцип, всяка вечер да се прибърка в къщи и виждах този човек как нещо прави. Един път изчиства гаража, друг път нещо друго. И една вечер се среща, пак го виждам, как с тази цележка, която е самоделна. Сам се е направил човека. Намерил някакви чукъл и започна да запълва дупките в квартала. Общо взето човека няма глава. Живее далеч това място. Обаче, въпреки това, иска да промени света около себе си. И просто искам да пожелая да има повече хора като него, които да променят света около нас. И благодаря ви за